Господа и дами, да, аз съм Михи Брешимов и много бързо ще започнем с този мач, защото просто няма много време. Имах гост водещи коментари по принцип с този мач, но те се изгубиха. Те бяха Dark Deagle и Computrix и двамата заложиха, честно казано, на Бразилия. Така ще се отваряйте веднага GSM-ите, лаптопите, шоуто започва! Сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс! Да, и да започнем, въобще малко тишина имаше. Сега Португалия срещу Бразилия ще има матч. Много добри два отбора. Цяло. С този матч ще видим кои са голмайсторите на световното първенство. За сега, все пак ще има финал, в който може би нещо ще се промени. Сега обаче... щеше да дойде за ебати бомбата според мен. И топката излиза в тъдж в полза на Бразилия. Пас много за Майкон. Той подал на Ривалдо. Ривалдо вече излиза доста напред, което е добре. Сега Роберто Карлош и гол! Страхотно центриране на Ривалдо и Роберто Карлош просто нямаше как да не забуде тази топка. Никаква засада, абсолютно никаква засада според мен. Да видим повторението. Не може да се спори, да видим сега. Ето къде е Роберто Карлош в следващия мач. Никаква, абсолютно никаква засада. Много добре успя да се открие. Ривалдо с страхотен шут, така центриране, много добро. Бразилците откриват резултата. Като цяло разбрахме от селекционера Веном Бизив. Страхотно име, разбира се, селекционер. Сам го измислих. Не ми е помогал никой, не ми е помагал никой. Че ще има нещо феноменално в този матч. И ще разберем какво ще бъде то, но не знаем за сега. Сега! За малко Кристиано Роналдо да успее да реализира първото положение за Португалия, което да бъде опасно. Всички положения са опасни. Освен положенията на Барселона, защото всички се развиват 2 см пред вратата. Така че целият матч е безинтересен. Сега да продължим. Мишел Басо с топката. Това ще бъде интересно сега. Мишел Басо, много навътре влезна просто. Защитниците направо го сбутаха целия, нямаше къде да тръгне въобще. Ривалдо много добре се бори за топката като цяло с глава. Той като цяло топката доста често и отива при него. Фаул ще има. Кристиано Роналдо не веднъж показва, че е добър от пряк бой. Да видим сега! Спасяване и Варела за малко. Така да е Бидония, така да е Варела. Да покаже, че е класен футболист. И не трябва никой да го е бава за име. Също така, една новина, ЦСКА искат Хуй, футболистът на Корея, мисля, че ЦСКА го искат. Не знам дали още го искат и дали е вече влезе в отбора, но така пише преди доста време, само казвам една новина. Да, това е абсолютно истински футболист, не се шегувам, разбира се. Да, даже го даваха и в шоуто на Слави, просто една малка новина да кажа за ЦСКА, че искат Хуй. За малко сега! Страхотно спасяване на Жулио Сезар! Синя прашка, мамка му! Сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс маняк, убиец, тромпетист, снайперист. Сега топката е за Неймар. Неймар е с топката, връща отзаде на Рамиреш. Обаче сега топка с Мишел Басо, шут на Мишел Басо и гол! What a wonderful goal by Мишел Бастос! Невероятен гол и всички го прегръщат, разбира се, просто. Страхотна атака, Неймар върна отзаде на Рамиреш по страхотен начин, който даде по страхотен начин на Мишел Бастош. Невероятна бразилска атака, бразилците играят много добре в отбор, това е сигурно най-добрият отбор в момента. Да видим, не знам, ще видим срещу кои ще се класират на финал, дали срещу Италия, дали срещу Испания. Но според мен това ще бъде един много епичен финал, много зрелищно събитие ще бъде. Майкон сега. Страхотно изпълнение. Не очакваше даже и той да стане това. Подава на Неймар. Пасът беше пресечен. Жоао Монтиньо подава към Кристиано Роналдо, който обича да играе на центъра напоследък. За да не казват хората, че той е бил лаком. Така че, виждате. Сега Роналдиньо с топката. Роналдиньо. Взеваш пас към Мишел Бастош. Гол майсторът на този матч. Заедно с Роберто Карлош. Не мога да се... Добре, може.
Рамирес сега. Много слаб сезон за Рамирес. Може би не сезон, ами да се каже първенството е много слабо за него като цяло. Има засада да мисля, да? Като цяло не се представя много добре, но дават му се шансове за да играе, защото има голям талант, но просто не му се получава играта. Сега центриране на Рамирес директно към вратата и гол! Трябва да го говоря, че той не може да играе като хората това първенство и той се доказа. Ето да видим за какво става въпрос. Страхотно центриране, даже то влизаше без самото центриране, дами и господа. Без самото докосване на Неймар имах преди. Невероятен шут на Рамирес. Ето го, виждате от какво разстояние. Неймар просто искаше да отклони леко топката, че да заложи вратаря на Португалия. Мишел Лорис пази, не съм много сигурен. Той би трябвало да пази. Но просто невероятно изпълнение. Ето че Рамирес се доказа и показа, че не е толкова слаб футболист. Сега топка за Фернандес. Подава към Варела, мисля, че има засада. Да, засада имаше. Абсолютна засада според мен. Голяма, ето, няма как да се коментира просто. И аз отсеки тази засада. Нямаш. Подава на Роналдиньо. Сега Роналдиньо да видим какво ще направи. Много грешки прави Роналдиньо напоследък, но като цяло играта му се получава доста добре. Добре игра отборно според мен и заслужава поздравления за това. Все пак той не е първа младост, ами си е на години. А и просто е надебелял напоследък. Има слухове, че доста пиянства напоследък, така че просто няма как да се представи на ниво, но все пак добре игра. Неймар пица изчака да стреля. Ривалдо отдалече отново. Много шутове има отдалече Ривалдо. Почти всички са в очертанията на вратата, но не мисля, че нито един от досега от головете му са реализирани от толкова голямо разстояние, но са много добри положения, просто няма как да изпусне този шанс да стреля. Все пак и вие, ако имате такъв шут като него, вие или като на Роберто Карлош, бихте стреляли от голямо разстояние. Едва ли някой вратар би очаквал нещо такова. Все пак стои си нормално вратар, една топка лети към него. Просто много кошмар за вратарите това според мен. Особено ако е с голяма сила. Сега Роналдиньо. Шут на Роналдиньо и за малко. Чакайте да си спърда на микрофона. Винаги съм искал да го направя поредно на клипчай. Това не знам дали си чул, мазнала беше адската прадня. Ах, как миришим са. Страхотно мириш, просто уникално. Дано се чуя добре, искам по-ще изгледам клипчето ви как съм се изпардял. Напишете в коментарите дали праднята ви е харесала. Все едно съм се насрал, обаче не се насрал, беше мазно такова, обаче не съм се насрал спокойно. Обаче беше мазна прадня, адски мазната некои. Много мазно беше според мен, страхотна прадня. От 10 бих я оценил, нали от 10 чертички бих оценил някъде с 8. Може би не стигна дължина, не беше достатъчно дълга праднята. И мириза не беше чак толкова силен, така че за това е 8 чертички. Сега, да видим! Ето положение и гол! Леле, страхотно! Изпълнение просто! Страхотно, Роналдо краде топката, защото си няма негова. Чувам се, разбира се, това е много си топки. Просто страхотно. Роберто Карлош задържа топката. Мишел Басош сега. Връща. Подава към Ривалдо. Може би ще има фал или не, няма да има фал. Ривалдо сега. Шут на Ривалдо и за малко гол. Бразилците доста се задържаха, играха доста добра игра с пасове, близки и като цяло много добра атака бразилска, разбира се. 3-1 е резултата, може би ще бъде напечено. Трябва португалците да направят нещо интересно, че да успеят да изравнат.
Сяло Роналдо с топката. Атака. Варела към Жоао Монтиньо. Сега той сам също. Жулио Сезар шут. О, грешка на защитата. Давид Луис направи голяма грешка като подаде на Дани Алвеш. Кой не прави грешка като подава на Дани Алвеш? Всеки. И 2 на 3 на 2 резултата. Полза на бразилците. Сега вече ми писна и мисля, че е ред да сме феноменални. Говорим за феноменални. Защо не пуснем един Роналдо? Така ще върнем Роналдиньо. Неймар го пускаме по-напред, защото е много бърз футболист. Ще бъде страхотно сега. И сега Давид Луис излиза, защото направи абсолютната грешка. На негова позиция ще играе Мишел Бастош. Феномена Роналдо влиза. Сега ще има феномена Роналдо срещу Кристиано Роналдо. Интересно ще бъде. Рамиреш сега удря един хубав спринт. Подава там да видим на кой. Може би на феномена се опита да подаде. Нали? Атака за Португалия. Кристиано Роналдо е с топката. Мишел Бастош подава на Дани Алвеш. Грешка. Това ще продаде на Дани Алвеш. Не друго. Велосо. Жоао Монтиньо отново. Много добра игра за него. Сега... Един какво... О, леле, ако това беше топка за бразилците, просто ще да бъде абсолютно да гавра според мен. С вратаря Лорис. Лорис ли се казваше? Не съм сигурен. Това на Франция ли беше Лорис? Кой беше Лорис? Сега ще видим как се казва. Лорис. Сега феномена Роналдо е с топката. Извежда към Неймар. Шутне Неймар. И топката беше далеч от вратата според мен. Маш за малко да изкарат тъчком се. А не бе, Руй Патрисио бе, как Лорис ще го объркам с Руй Патрисио, глупости говоря въобще. Ооо, Рамиреш много груба игра. Сега ще видим кой от двамата Роналдо си ще се представи по-добре. Според мен феномена Роналдо е просто страхотен. И може би като кажем Роналдо, веднага трябва да се сещаме за Роналдо, бразилския Роналдо. За да си изясним за кой Роналдо става, просто трябва да кажем Кристиано Роналдо, нали? Има разлика между двамата и то е огромна, според мен. И на Кристиано Роналдо не трябва да му викат просто Роналдо, защото всички олдскул футболисти, хора, които са запалянковци, просто трябва да знаят за кой става въпрос. Щом кажеш Роналдо, веднага се сеща за него, за бразилския Роналдо. Лапите, които са много малки, как го казах, хубаво, все едно съм от някакво село. Просто не знаят кой е истинския Роналдо, кой е легенда, кой е феномен. За което съжалявам, те не са имали детство, не са играли като малки футбол и не са били много големи феномен на него. Много голяма работа. Неймар сега. Чака Роберто Каржо си заеве. Топка за Роналдиньо, мастър лъжец. Страхотно финче. Финчера ли, какво казах? Центриране на Роналдиньо сега! Ривалдо шут към вратата, оо! Добре беше, признавам. 8 от 10 бих казал. Малко сила му трябваше и... Може би... трябваше да изчака още някои тупкани на топката, че да се насочи по-добре, но сега беше добре, да. Сега Роналдиньо с топката. Ще изведе ли Роберто Карлос? Това е бати глупостта направих. Сега. Жоао Монтиньо, грешен пас. Топката попада в Роберто Карлос. Това обаче е опасно, щом пада топката в него. Грешка, какво да направи феномена Роналдо? Прекъсна цялата тази атака. Мишел Бастош. Много добре играе на всички позиции този футболист. Роналдо сега. Шута феномена! Ооо, Майк Он се опита да използва олдскул блъскане с рамо, за да излезе топката в тъч, но не успя. Варела. Дали ще подаде на Бидоня? Взеха му топката. Дани Алвеш. Ооо, браво е Дани. Ти си добър. Да не ти викат Дани. Дона Алвеш. Сега, пас към Роберто Карлош. Топката пада в него, обаче му я взимат. Чин, кой е гол майстор? Просто интересно ми е да видим. Не искам да правя прогнози. Аз вече направих дено. Шут сега! Много спасяване на Патрисио. Топка за Роналдиньо сега.
Може би ще чака някой да се тръгне напред. Да! Неймар тръгна напред, шутне Неймар и гол! Е, това вече е краят на Португалия. Едва ли вече имах някакъв шанс. Имаха допреди малко някакъв малък шанс да изравнат, но въобще вече няма какво да се казва. Това е края на матча според мен. Безапелационен край за бразилците. В последните минути те успяха да вкарат страхотни голове. Страхотен гол бих казал. Ще видим какво сега се просто ще бъде интересно. Кристиано Роналдо сега иска да поне да не падна с голяма разлика. Шут! И мисля, има корнер, не съм сигурен. А, да, но има корнер, да видим какво ще стане. И ще има корнер. Кристиано Роналдо центрира сега, да видим. Казателното поле на Бразилия, отново Кристиано Роналдо с топката. Отново корнер ще има, боже. Боже, колко напрегнато става тук. О, мага! Джиньерия, и това са напрегнат Янкие. И край на матча, дами господа, Бразилия отидат на финал. Да видим кой друг шутира на финал, ще бъде много екстремно това. Много екстремно. И Бразилия, Испания. 4 на 1, Испания срещу Италия и Бразилия срещу Португалия. 4 на 2. Това ще бъде интересно. Сега да видим кой ще бъде голмайстор. Така, няма да почваме с този мач, ще бъде в следващия епизод. Това тук е разписанието, няма да го гледаме. Tournament Information, Standings, нали виждаме тук класациите. Гол ранкинг и на първо място е Фернандо Торес с 8 гола. На първо място е Марио Балотели от Италия. И той с 8 гола. На трето място Кристиано Роналдо. Неймар е на четвърто място. На пето място Роберто Карош. Един след друг са. Видим сега асист ранкинг. На първо място е Мишел Басош с най-много асистенции. После Андрес Жилкариеста, Роналдиньо, Юзил и така нататък. Тук да видим нещо друго интересно. Турамен Драл. Да, и това е като цяло просто страхотно всичко. Невероятно. Очакваме ви на финала аз и колегите от канал 10. Довиждане и приятни сънища, дами и господа.